Здравейте, абсолютно ни предстои едно невероятно събитие, след малко ще ви обясня точно за какво става въпрос. Хайде да отидем и да разберем. Здравейте, приятели! Както знаете, много скоро другата събота е едно от най-екстремните събития, което се случва в България, а именно Legion Run. Си попитате какво е общото между Legion Run и Риболова ли? Там ще присъства Коле-Коле, Fishing Zone и аз. Ще има състезание с въдици, ще се мятат океански примамки с океански въдици. Ще имате възможност да видите наживо как се случва това. Ще има доста победители от това състезание. Победителите, които участват в състезанието, ще имат възможност да отсетят силата на истинските океански риби едно към едно на нашия симулатор. Ще се тествате да извадите наистина огромни риби. Не прекалявайте с това, което искате да ловите, защото наистина е доста хард и е реално едно към едно какво се случва. Ще има клипове, на място ще може да ви се обясни всичко за океанския риболов. Другото, което е, ще има изложен щанд с въдици на Tailwalk, така че ще може да видите абсолютно всички модели, някои нови модели, които не сте виждали досега, които самия аз не съм виждала, дойдоха наскоро. Общо взето ще бъде доста яко. А, забравих да кажа най-якото. Входът е свободен, очакваме ви, само трябва да донесете доброто си настроение. Мястото на събитието е до езерото до село Кътина. Паркинга е безплатен, входът е безплатен, така че заповядайте да се забавляваме заедно. Ако все още не сте се абонирали за канала на Twitch Fishing, направете го сега, натиснете бутона абонирай се, до него има една камбанка, така ще ви известява и няма пропускате нищо. Ще сложа линк долу за канала на Коле-Коле, там може да видите монстери, ловени в Занзибар, Сейшелите, Оман, най-грамадните GT-та в света и още доста други неща. Супер интересно, препоръчвам ви този канал. Хайде, чао, ще се видим скоро на Legion Run. Заповядайте, приятели!